Здравейте хора, аз съм Цеката 01 и да, както виждате, ще играем нова кариера, но този път вие избирате отбора. Избрал съм 5 отбора, които, между които вие мога да избирате. Това са Валенсия, Боруссия Дортмунд, Хъл Сити, немският Лейпциг, които са в втора Бундеслига. Не знам дали му казах точно името, но това няма значение, ще го научиме. И френския Монако. Това е кариера, която се надявам, че ще се получи наистина добре, защото не съм гледал кариера с нито един от тези отбори. Освен с Боруссия Дортмунд съм гледал малко на Перси, там имаше няколко, където са играли с този отбор. И наистина ще е интересно за мен и надявам се, че ще е интересно за вас. Единственото, което искам да направите е да напишете коментар, само по един коментар долу под клипа, след като го кача. И този отбор, който събере най-много коментари, с него ще започне кариерата. Също така, ще може да напишете отдолу и футболисти. След като напишете, нали, името на отбора, който искате да избера, може да напишете и няколко футболиста, които да взема, след като започнем с отбора, който ще изберем. Това е от мен, няма какво повече да говоря. Надявам се, че ще бъде интересно за вас и за мен. Аз бях Цеката 01, от мен чао чао!